предошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където най-после ще цъкаме криеница. Разбира се, ако искате още на този мод, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да мазите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, а линк към техният сайт ще открите в описанието. И освен това, искам да благодаря на днешните партньори, а именно World of Warships. Играта, в която вие сте гигантски кораби и се пукате на куче, като получавате бонуси, ако поканите и ваши приятели. А най-големият ви приятел ще бъде линкът, който ще бъде оставен долу в описанието. Защото благодарение на него ще получите 200 дублона, 2 кораба, Saint Louis и Premium Shop. И Emden. Също така, получавате 20 огнени камуфлажа, 2,5 милиона кредита и 7 дни от премиум акаунт, които са адски важни и трябва да си ги профукате възможно най-бързо, защото в тия игри това е най-важното нещо, което мога да имате. Буквално получавате буст до небето, така че не го изпускайте, ако изтеглите играта. Пак казвам, напълно безплатно е, ако влезете през линка от описанието, получавате всички тези награди. И освен това, ако вие вече допълнително покажете ваш приятел, той може да получи още награди. И така, да започваме! Има един проблем само. Ще трябва да се самоубия, тъй като имам кръв по мен. Аре бе, това може да се задуши ли? Добре, Васе. Готов си? Не, не чакайте, аз съм на зоната. Хайде, Баско. Какво правиш до са? Бягах с полицаите. Така, почти съм готов. Така, монстра как е застарал мизерни канал пред. Господ, къде ме видя, бе? А, той на картата гледа. Ама аз съм с... аз имам оправдание, като ме видиш ще разбереш. Не почнахме. Гледай го по тока е тръгна. Връщи се. Така, айде. Няма. Раз, два, нема три, за мен раз, два, три. Аз тръгвам директно. Тръгвам. Много бързо хоча. Въвсе трябва да бягаш от монстра, защото... трудно ще е. Кво е взел? Няма отсрочка. Не, кой ма забива? Аз съм сигурен, че ще чуш ме види. Кой кара? Той е взел рейс. Да бе, рейс. Мале ангели. Малко по-голямо е. О, майко мила. Аз имам много добра идея какво да взема следващия път. Ама когато самолет. Гоня. Самолет. А, кой то кръв лизвам също? А, Васко ли е, бе? А, добре. Не, това е някакъв китаец. А, чакай, той още една кой мога. Той как? Мовер, това не е Васко. Как си вижда героя му, принцип? Много е грозен. Изглежда като най-обикновения човек, който мога да намериш, леко... ченето му леко стърчи напред. Дри, кой е този кровото, бе? Кой мислиш? Не е това. Аз ще гоним тебе, брат. Не бе, не бе, не дей бе. Аз мисля да паркирам тук. А, ей, то го виж. Завака, откъдето е от към това, пожарната. Може ли? Кой е зеления? Кой е зеления? Е тука. Отзаде. Ето. Ето я бе. Виж ли го къде страна? Камиона ли е? Какво е? Къде е? Къде е? Какво е? До пожарната кача се нагоре в гаражите. А, той ли беше той не скачи в гаражите? Аз викам, че няма да го направи. Точно говореше преди рубата, че не се качва нагоре. Скочи към това. Влака. Към влака, към влака. А, го излезе бе. А, чакай. Е, тука. Тука. Влезе долу. И явно е влязал обратно в гаражите. От другата страна може да се излезе. Той с каква кола е? Не знам. Тамо зелена ли беше колата му? Ама той излезе от колата си. Аз съм перфект, няма го бягах в мазето, май го бягах в мазето. Влизаме да се обистина, не мисля го търсим. Някой да стои отпреде, някой да стои отпреде. Аз влизам в мазето, бе. Чао, чао! Не се прави, не се прави, се знаем. Много добре те знаем. Добре. Ето тук има остълби, мисля, че виждам къде. О, има два гипнати съба, благодаря ти за гипнатите събчета. Гледай го отгоре, бе, брат. Най-отгоре. Ей, го кампера, бе. Най-отгоре, бе? Най-отгоре. Е, го бе, го, а не фане. Си не често. Някой си отпреде. Аз съм отпреде, аз. То не сме... А, ще се кача нагоре аз. Майче е скочил отзад. Не се не често. Скока му да знаете... Е... Приземява се в полицейското управление отзад. Тодор, чо? Горе ли е, хора?
Сега скачвам. Не знам. Полицаите ме буснаха. Колко стотин време години ще ви отнеме да... Ами това нещо е на 4 път етажа. Фокс. Е, бати у Лебо, е това не тнем. Доле. Доле. Не знам. Не мога да разбера, тук става бахти анархията. А, горе няма никой. Горе няма никой. То ясно, че няма никой. Той мисля, че се излиза се на блиста. Ама ангел ме блъсна. И сега се е измъкнал то. Василия, ти ли беше тази сива блиста, дет се излиза? Не. Си оставих колата. Век, минавам пред полицаите, ма гонят. Дърност не, не съм виждал отдавна. Защо ме следвате мен? А не, те следва. Добре, век, брат. И какво изгубих, ме? Сигурен ли сте, че е горе? Беше горе, мисля, че не е горе. Горе, брат. Не ме уби горе. Е, да, да, не, да. Не, бе, аз се качих горе, горе не видях никой. Фокс, толкова си видял ти. Теба. Аха! Аха! Да, още е при гаража! Още е при гаража, пешай! Беше отстрани на гаража. Виждам го! Още е, да, там е! Те гони полиция! Дръж го! Стига, бе! Стига, бе! Вътре, бе! Абе, ти там ли си, бе? Ти малумен ли си? Къв е то спя кола? Да си купим мозъчни клетки. Една глава. Ангел, сигурен съм че. Не! Инфо. А, да. Казе, бе, кура! А, една оранжева кола на гаража точно. Как ще ме хейчотнеш точно в който си прикрил? Не! Мизерник! До там. Васе, само ще ти кажа, по най-тъпия начин те видях. В периферното зрение видях някакъв бот да завива неадекватно. Не! А! Ох! Браааа! Те нямаше предположи, че ако не беше се обърнал камене и се беше врутнал. Ахаха, не! Човек! Толкова добре ми се получи плана! О, Ангеле, махни то шафтър да те не махна от сесията. Добре, тръгваме, айде! А, ама пускам. Чакай, тук има спортни коли. Не, чакай! Нямаш спорт. Е, имаш спортни, бе. Нямаш право. Да, знам, не съм я взел. Просто казах, че има. И е пълно. И радвам се, че има. Виждам някакъв с жълтата кола. Оле, някой го горе с трохи. За той казвам. Леле, чакайте, ще ми намъдя, че направо. И ушите. Човек, кой го горе на три патрулки. Не съм аз. Добре, купав ли си, за какво трябваше ме стреляш, бе, брат? Защото кара с шафтър. Колкото е шафтър, колко пъти казах, че е седан. Няма значение. Колкото е седан, тя като пръкла бързо, бе. Е по спорта, бе. Ви удири сте, бе, бата, това не ще бъд трол. Той е тролвам на топ спите супер бързо и ще ме това всяка е направа. Затова умря на... Минута и 30. Ей, беше нужда, бе, стражва, брат. Еми... Аз пак глупост направих. Откъде минах? Ангеле, чувам полицай на всякъде, брат, разкарай ги, бе. Бобен Букука, бе. Не, ти си виновен, че взе шафта. Не, Васе е виновен! Васе е виновен. Васе е виновен. Васе е виновен. Ей, село! Васе! Васе! Утре ще ме стреляш! Комшия, защото си прост! Моля ви, взривете ангел, за да се разкара от този шафтър, защото продължавам да го гледам как бяга с него. Абе, какъв шафтър, бе, мумник? След беше шафтър! Добре, айде, свърши проблема. О, аз почва да оцеля с EMP лаунчера. Ай, сега, мерете монстъра! Не с такива работи. Без всякакви емпита и такива глупости. Някой има много як султан, бе. Да, намерете монстъра. Радвам се, че ти харесва султана на Фокс и какво ще кажете да играете? Не. Аз играя. Какво да играем? Няма смисъл вече. Чорти, тебе между другото не съм те виждал никъде. Той е невидим. Ни тук като гониш, ни тук като се предвижваш докато сме на пауза. А ни сега кога гоним? Монстра. Мен ме гоните! Той не знае кой гони. Ой, вайпъра позволен ли? Не, това е спортна, е боже. Добре, окей, не съм го взел. Само като и видиш лентите, брат, отпред да разбираш, че не мога да караш. Сига глупости. Боже. Не са играли криница 2 месеца и вече... Аз от доста време съм играл криница. Брат, ако не си някоя баба яга сме, това не знам. Виж, ако имаше начин, наистина ще да съм баба яга с метла и да летя на трамвая, ама... Полицията ме подгони без причина, че я звънем на Лестър. Да, полиция нищо не чува. Да, откачвам. Колко минути? 4 минути си оцелял.
Много добре, бе. Повече от Ангел. Повече от двата пъти общо взети заедно. Ангел. Между другото. Да, той предната ми криница беше по-добра от опитите на Ангел комбинирани идея, ама... Да, искам да стане още как изглежда грозният герой на монстр. Не можем да го намерим, Тос. Брат, да, ми се чувиш. Май го намерих. Съвсем лекичка, братичка. Къде? Къде? Ето го, нещастника малък! С рейс бус на Гроув! Аре, какво това бе? Само вървам срещу него и виждам бус, който минава от тук и викам, няма как да не е той, дори не го загледах. Само като видя. Знаеш, че в камиона, брат. Знаеш, стига това. Не мене бе! Кой е то рекадърник? Къде? Къде сте бе, бате? Глупа ви сте? Къде е? Къде е? Къде е? Зад това. Зад пожарната. Вие кога стигнете там, бе? Продължава към. Не мога карта. Остане, натам извън зоната! Натам извън зоната! Трябва да завия към зоната! Пожарната, точно! Точно пожарната е! Не! Дайте ще видите, имам план! Имам план! А, не! На пожарната, точно! План ли има? А, виждам! Де, готов се на мен! Чай една пробу! Видя ли как да го подмета, град? Без остатък! Не! О, не, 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 шибан, къде няма спирачки, човек! Много добре е. Защо съм гол? Добре, това е притеснително. А, имам панталон, мали, изкарах ся къла. Хора, до тук ще приключваме с днешната криница. За жалост не оцелях толкова много, но бяхме повече хора. За следващия път ще гледаме да бъдем по-ограничен брой, за да бъде по-интересно. Не, че сега не беше. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да се абонирате, ако сте в канала и разбира се, може да напишете каквото пожелаете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.